Едно момиче от училището ми си изпусна телефона в тоалетната преди 2 седмици. Колко често си изтърваш телефона? Всеки ден, да кажем. Абсолютно всеки ден. Доста често, сигурно. Поне 2 пъти на ден. 2 пъти на ден, я покажи. Малко е бъстът. Мале, да. Момента. Тегаво е. Чува ли ви се да си сложите протектор на телефона и още в същия ден да го щупите? Май да, невероятно. Не лично аз, но да. Бях малка, много се чупех телефона. Имаш някаква история да ни разкажеш как си чупиш телефона? Ми седя в нас и просто играх Brawl Stars и после се ядосах. Се едно, че ще го хвърля, ама наистина го хвърлих. А щупи ли се това телефона? Малко. Едно момиче от училището ми си изпусна телефона в тоалетната преди 2 седмици. Преди 2 седмици? Да. И какво стана с телефона? Нищо, вадиха го. Кой го извади? Това ли го извади или някой друг? Някой друг. Не знам, някаква учителка беше. И то не беше нормална тоалетна, беше клекало. Не. Тегаво, работиш ли по телефона? Аз съм и го изпускал от втория етаж и нищо не е ставало. Нищо не е става. Пак ли е бил iPhone? Да. Те iPhone са много здрави явно. Такива са. Добре, а как предпочитате да си купувате кейсовете и протекторите? От някой китайски сайт или на място предпочитате? На място е по-добре, обаче са по-скъпи тук. Аз съм от Алиекспрес. От AliExpress сам ли слагаш после протекторите? Да. И спец ли си? Или не ти се получава много? Чат път. Един от два става. Добре, мечтаете ли телефона ви да е защитен 1 година за напред? Да. Добре, сега. Щом това го мечтаете, ви подарявам този пакет за защита на дисплея от Case Protect Plus. 12 месеца е валиден и получавате всичко, което виждате тук. Безплатен протектор, минус 50% за всеки следващ, дисплей, батерия смяна и минус 15% на всички аксесуари. Заповядайте, за вас е.